Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем как се режат ногтите на малките кученца. Сега с този мой приятел, той е моя помощник днес, ще покажем как се режат ногтите. Взимаме една ножичка, все още са малки за клещи и трябва да използваме съвсем малка ножичка, която е подходяща и за котенца. Препоръчвам я, защото идеално пасва. И ето тук сега хващаме лапичката внимателно, след което внимателно режем. Защото когато започнат да се огъват, приличат на малки орленца, а това не е много хубаво. Така, хващаме лапичката и там, където стигат извивките, като пазим внимателно да не стигнем до живеца. Защото ако стигнем до живеца, е възможно да потече кръв, но не изпадайте в паника, защото лесно и бързо се спира с ябълков пектин. Винаги трябва да имате в себе си ябълков пектин. Натурален прах. Поставяте внимателно и кръвта спира за секунди. Но внимавайте! Ето така. Може да му дадете играчка на малкия разбойник, защото понякога искат просто да си играят. Или когато много му се играе на вашия малък приятел, просто го изчакайте да заспи. Щом заспи, може спокойно да му изрежете ногтите. Защото на малкия ви приятел в момента много му се играе. Но вече малко се поизмори и започваме. Така. Ето тук е по-трудната част, защото това малко нокътче е по-скрито като малко палче. За още полезни видеа може да следите нашия канал Queenie Channel и да посетите нашия уебсайт. Чао! Спре да мърда. Да кажа здравейте, приятели! Не, спри го!